Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където с Бай Монстър ще реагираме на забавни видеа. Ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да не забравите, че днес съм наживо, започвам в 16.00, като ще правим нещо от сорта на 8-часов стрим. Игрите ще останат в тайна, така че елате и да се забавляваме, а сега ви пожелавам приятно гледане. Да съм Гошко. Трябвало май вашите да кръстят Георги, а не Владимир. Супер много ме кефи корицата ти на днешния клип. Изглеждаш пълен дебил. Аз би казал да направим реакция на фейсовете и по-скоро на снимки, които имам. Духай, бе, брат. Пушка, бе, брат. Волейболна топка. То мяза на чуй, който си казва се. Точно това трябваше да стане, браво! Пошел! А! Ей го буди, Руснак! Как да си чупиш колата сам? Мисля, че не е негова. Когато правиш рязък за вой и си сложила багаж отзад и ти стумби по главата. Той, аз ще се забия в стълба. Домашен фитнес, чакай, защо се е качила на това? Да, ма умна ли е? Май, май. Леле, даже припадна. Да, припадна! Да, припадна! Брат, това вълче дори изглеждате е чак толкова страшно. Да, между другото. А, заблуди се! Да. А така, изливаме бетон по магистралата. Еми да запълни дупките. Между другото, това ми напомня на мен, а преди няколко дни, не знам поради каква причина тръгнах да си подскачам банята, докато се къпя. Познай как щяга се изтумбя на земята. Изкарах си акъла, викам край, заминах, щупих си главата или нещо друго. Не знам, аз ако съм на едно място, ще да падна на бисплешно и да замахнете. Okay, so this woman just got out of her car and nobody's in it, nobody's driving, now she's chasing after me. Oh my god! Не мисля, че дори да настигне това, може да влезе. А тя наистина не може. Помогнете й. Ле, някой с мотор сега ще потъне. Бе, той е поправил, бе. Ето поради тази причина искам да кажа и за бъдещите шофьори, когато има огромна локва или гьол, като в този случай, никога не се минава бързо, когато е на пътя, а ако е извън пътя, препоръчително е изобщо да не влизате. Първо, ако влезете с висока скорост, може да ви се повреди двигателя. Второ, никога не се знае отдолу каква дупка има. Трето, комбинация от двете може да свърши много зле за вас. Васе, не забравяй, че си в България, само да ти кажа и дупки в центъра на града, ако видите с вода, не минайте през тях, защото да. В случай са поне 5 см. Честит рожден ден, Митко! И Сашко го пое! Ей, виж, този не беше рожденник, рожденника се засмя. Е, това е добър готвач! Мисля, че няма да има бършиш. Какви са те бутилки с нещо? Мале! Ле, това на какво ми напомни, човек? Умрях да се смея! Вчера отиваме с брат ми до един магазин и понеже няма къде да се спре, аз оставам на аварийни в колата, на пътя. На едно върло. И? В 2 часа на обяд един беше толкова пиян, че цялото върло го слезе на таркара на човек. Направо всички хора се напикаха да се смеят. Затова... А... Китаец? А... Мисля го, че има нота. Не, в очите, брат!
Пич, отивай в... Ми се! То не реагира, бе! Мисля, че не му влезе в очите, не знам. Пого! Пого стик! Не знам, сега така да си чупиш кръст. А, нищо няма. То така не е интересно. Та, сега ще го обърне много тежко. Аз ще се чупи кръста. Не, назад, не, не! О, той чупи кръста. Мали... То сега се удари в брат. Това, че нещо му има. Yep. Tomorrow now. But I thought that was a better option than. Мале, това ми напомня онзи ден. Онзи ден се удариха на паркинг. И една жена с кола, която струва сигурно 500 лева и цялата е изпочупена, значи човека излиза от магазина. Качва се в колата, той е на паркинг, който е частен. Качва се в колата. Тя спира в последния момент зад него и той я удря. Защото той преди това е видял, че няма кола. Тя обаче по принцип кара лудо тая. Спира зад него, удря го. Тя е в нарушение, а по-скоро той я удря. Тя е в нарушение, защото е спряла на място, където се излиза от паркинг. Продължава да спори, той каза, че ще даде 50 лева за колата да се оправи. Тя буквално беше само една малка вдобнатина, която с вакуумите се оправи. Тя продължава да спори и искаше да викне полиция. Може да кажа, че жените не знаят, че може да се оправи с вакуум. Еми не знам. А най-странното беше, че приятеля и който е по-голям от нея, седеше и гледаше тъпо. Ева ма на такива мъже! Това е мъж на място. Само аз съм от тия мъже, където ако жена ми направи някаква мизерия, аз ще остана сама да се оправи. Аз първо ще се смея и после ще й помогна. Аз ще й помогна, ако наистина не мога да се оправи след време. Ще първо ще я подразня малко да си помисли за грешката и тогава накрая, като ми стане тъжно, тогава ще се занимавам да й помагам. Мах ти гавния. Ма брат, той не изглежда като... Когато се опиташ да снимаш през прозореца и го изтървеш. Не, те искаха да снимат прилата, че кара бързо. Леле! Добре, че не се бяха засилили много. А, точно така. Видях го средния пръз, видях го. Ай, гадно е, бе. Когато на село дойде Iron Man и той не може да кара. Индийски Iron Man, бате. А! Как? Продавам човешко същество в кофа. Салите! Бабичка, как гърчи ли, бе? Ага. О, не! О, не! Това го знам! Когато лепиш такова с Тиксо! А, багер ли е? Кво е? Фотата на багера. Или фотата. Браво! После китайските неща, защо им нямаме доверие? Ама да. Я ланка зря! Това не го правят само китайци. Бол! Ай! Това терена ограда не се закачи, бе. Не знам, опита се да прескочи някаква ограда. Мишка! Молира, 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 молира! Забий се, а така! Тя ще удушат на брат! Майко! Винаги съм искал да влязам в такова. Try number 3. Тук са дебели, че не мога да се оправя. Леле, аз веднъж с билярд. Това не беше първият удар на билярд. Аз като играх за първи път, билярд, изкарах топката. Махни! Изкарах топката извън масата. Подкопах отдолу и щях да счупя едно стъкло. Толкова силно го... Той Калян от предния ми клас, аз изстрелях една от топките в лицето. Ааа... И то не е бялата топка, другите дед ги удръж. Добре, че друга да не си. А, мен там ме ударих. Лъкни ти. Това ще го пробвам! Я е пак го пусна. VR! Този... Остана го! Майна, бак, ще и заспа! Припадна!
Ей, папа! Ехе, това съм аз на дърти години. Здраво! Олеле, олеле, олеле. Какво ли не видяхме днес, имаше и други глупости, които обаче ще ги запазя за следващия път. А ако искате той да бъде възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.